Какво става, ако си се регистрирал в Hunter Network, обаче не си взел подаръка? Ами нищо не става. Значи трябва да си вземеш подаръка, за да можеш да печелиш и да се регистрираш в локацията. Така, ето тук, забележи го, за да си го знаеш и това ще ти върши много работа. Така, ето. Основният продукт се являва Hunterbot и така нататък. Но след като вече си се регистрирал, след като си се добавил там, джойнал си са в каналите, някои пропускат и си мислят, че вече са регистрирани. Така, обаче имаш ето тук да активираш подаръка. И след като вече си готов, регистрирал си се в канала и в чата, ти дават ти пишат ето това. Поздравяваме ви! Вашият бонус в проекта Hunter Network е 10 AXM. И някой като прочете ето това нещо, че бонус вече е видял и край. Радостен и щастлив. Но влезте в раздел локации, ето тук долу, и активирайте L-Start. Т.е. натискаш локации и се появява един такъв бутон L-Start с подаръчното такова. Т.е. натискаш докато ти се получи ето това. Добре дошли! Поздравяваме ви, вие активирахте локация L-Start. Очакваната печалба е 19660,2 аксиома и там включва се в раздел локации и ти дават тук презентацията, за да можеш да видиш къде какво има. Така. Защо това е важно? Защото има куп хора, които са се регистрирали и не могат да се възползват. Защото ако ти не си се регистрирал, ако не си в локацията, ако не си активираш тази, то ти няма да бъдеш в глобалната матрица и пропускаш ползи, защото глобалната матрица постоянно се сипят хора и те ще заемат мястото ти и вместо ти да си на това място, те ще бъдат те и тогава вече след тебе, под тебе, както искаш го наречи, ще има хора, а ти ги пропускаш, а ти иначе ще печелиш от тяхното заемане на местата и от техния стейкинг, без да им бъркаш в джоба. Така че, човече, хвани, активирай си подаръка и най-важното ето това. Влез в раздел локации или locations, както искаш, и си активирай ето този бутон L-Start с подаръка тук. Виж го. Защото това на тебе ти трябва. Защото тогава ти ще можеш да бъдеш в това нещо, в глобалната матрица и ще печелиш много повече. Тогава вече можеш да печелиш в доларов еквивалент към момента се явява порядъка на $760, нещо такова. Което само от безплатната локация е върха. Така че е добре дошъл, направи си го всичко както трябва. Ако трябва, гледай това видео, гледай другото, как да се регистрираме правилно. Виж къде си пропуснал, активирай си локацията и ако трябва, се свържи с човека, който по чието линк си се регистрирал, за да може вече да ти помага. Чао от нас!